телевизия Европа. Гледате предаването Свободна зона. Аз съм Георги Коритаров. Един от най-драматичните и емблематични за китайския комунизъм периоди е така наречената Велика пролетарска културна революция. Това е период, който има своите конкретни за Китай идеологически обяснения, политически координати, място на започването, списание разработило посланията на културната революция, период, който официално се счита за рамкиран от трите години, 66-та до 69-та година, но всъщност неофициално той продължава като остатъчна идеология до смъртта на Мао Цзедун на 9 септември 76-та година, когато цялата отговорност обаче за този период беше стоварена върху така наречената банда на четиримата. Това, което беше характерно за културната революция, беше тоталното поражение върху китайската интелигенция и либерално мислещи или демократично мислещи китайски политици. Така, например, една от емблематичните жертви на китайската културна революция е държавния глава по това време Лю Шаоци, писатели като Лауша, драматурга и писател Бадзин, Дин Лин, за която стана дума, Мо Йен, който също е преживял своите драми, Ван Мън, който е автор на прекрасни разкази, един от които и до днес се изучава, новакът в организационния отдел, писан 50-те години. Припомням ви всичко това, защото Китай много бързо се отърси от не просто спомена, а от стереотипите на културната революция. Китайската интелигенция се оказа, че има невероятен гръбнак. И понеже това насилие беше наложено с мощта на комунистическата партия и на нейните боеви хунвейбински отряди, съпротивата беше много силна. Днес в България обаче аз поне говоря за самоналожена културна революция. В смисъл на масов отказ да се чете, да се трупа познание, да се разширява една зона, която да превърне българското общество, българските граждани, не просто в хора с европейско и национално самочувствие, равнопоставени на другите нации и другите граждански общества, но и конвертируеми на много по-стратегически нива на голямото състезание, наречено глобален свят. Изток-Запад е едно издателство в България, което полага неимоверни усилия да се бори срещу самоналожената културна революция. И затова сега ще продължим с доцент доктор Антония Цанкова за това книгите, които издава това издателство и които те са огромни като обем, не просто големи, те са огромни. Те са много специфични, защото става дума за литература от средните векове или малко по-късно, но преди 2-3 века в Китай. Ето, например, Шин Ай Ян, един класически роман, Крайречно царство или Крайречни разливи, както е бил познат от предишни свои издания. Друг един роман, който пък е за интересно разбиране за правото и правовата държава в Древен Китай, Чудните дела на съдята Бао, който е с автор Шу Юкун, Ши Юкун, като Ши е фамилията, както знаете, китайския модел на правене на имена. Бих искал да попитам, това макар и трудно намира ли пробив сред читателска аудитория, защото искам много да помогне и да окуражим усилията на Изток-Запад. Ами аз смятам, че в България има определена читателска аудитория, не само сред хората, които се занимават с китайски език или по някакъв начин са свързани с китаистиката, но също така и сред по-широката общественост. Хората, според мен, имат вътрешна потребност да научат повече за изтока като цяло,
да се докоснат до културата на Китай, до традиционната култура или съвременната. Така че аз и в общуването си с така приятели в България, познати, виждам, че има един естествен интерес към Китай и това е нормално, тъй като различните неща предизвикват определен интерес. Китай притежава една изключително богата духовна култура, с много дълги цивилизационни натрупвания, с много богата ценностна система, която може да предложи не само нещо различно, но и нещо много голямо за хората, които са насочени към духовността и които имат интерес към книгата. И нека да не пропуснем, аз умишлено не донесох, до сега са преведени 2 тома, на една от най-великите книги изобщо в историята на литературата, известна в един предварителен вариант като Сън в червените покои. Сега превода е със заглавието Сън в алените покои. Цао Шуе Цин, мисля, че се казваше автора. И също едно доказателство за мащаба на една литература, която на практика не развива сюжетни линии от живота, а сякаш целия живот събира в себе си. Да, това е една книга, хрестоматия на китайския начин на мислене, начин на живот, семейни взаимоотношения, менталитет, мечти, проблеми, решаване на проблеми, така че това наистина е една енциклопедия на китайския дух и китайския начин на мислене. Например, когато сте се занимавали, вие сте завършили в Санкт-Петербург, но сте имали специализации Пекин и Шанхай. На мен, например, много силно впечатление ми направи, че това е, може би, говорейки за Хун Лоу Мън, това, което е Сън в червените покои, специален институт за изучаване на този роман към Китайската академия на науките. Да, много интересно. Да, наистина това е, може да кажем, едно явление и е възприето като цяло направление в филологическата наука, отделен така институт за изследване на книгата Хун Лоу Мън, защото тя е толкова, нали, богата, многопластова, че се счита, че може да се посвети едно отделно направление на изследването. А в град Шицзячжуан, който е административната столица на Хъпей, където е Пекин, той обаче е националната столица, в Шицзячжуан има музей на Хун Лоу Мън с фигури, с много интересни такива сюжетно изведени като театър. Ами да, тази книга е любима на китайския народ и това е, може да кажем, най-представителният от класическите, от серията класически китайски романи. Китайският народ е отраснал, нали, с героите на Хун Лоу Мън и е много хубаво, че има такава възможност всеки, който желае да се докосне до този свят, до героите, до фигурите, до всичко, което е представено в музея. Сега няма да пропусна и това, че вие като преводач на най-високо правителствено ниво, няма как да нямате преки впечатления от Си Цзинпин. Имате, нали? Да. Голяма фигура. Изключително, да. Наистина, това е много, много силна и много голяма личност. Определено прави много силно впечатление с аурата си, която излъчва. Спокойно говори. Да, говори спокойно, умерено. В никакъв случай не прави впечатление на силова личност. Аз казвам силна личност, което е различно от силова личност. Много уравновесена, така със своята тежест, разбира се, и огромна харизма. Разбира се, ще бъде интересно дали имате възможност да направите едно сравнение в рамките на тази, разбира се, така формула на добрия психологически портрет между, да речем, Дзян Замин, Ху Цинтао и Си Цзинпин, трима последователни лидери на
китайската компартия и на китайската държава, ако разбира се имате преки впечатления от Ху Цинтао и от Дзян Замин преди това. Боя се, че няма да бъда компетентна и нямам толкова впечатления така от тях и в този период не съм се занимавала така по-задълбочено с тези въпроси. Знаете ли защо поставих този въпрос? Защото сравнимостта има още една опора за интерес. Си Цинпин е един от много малкото лидери. Това са Мао Цзедун, Дън Сяопин и Си Цинпин, чието идейни постулати и идейно творчество влезе на последния конгрес на Китайската комунистическа партия като част от устава на партията, от конституцията на страната. В идейно отношение Си Цинпин наистина представя редица новаторски подходи и задава нови насоки. Така че той е една от личностите, които оставят в наследство някакви нови концепции. И в това отношение той наистина е една от, се счита, една от трите най-влиятелни личности като идеология в новата история на Китай. Преди години беше преведена на български език неговата книга «Китайската мечта». И това, което ми направи впечатление, графичното оформление и въобще начина, по който е структурирана, чудех се на какво ми напомня. И открих, че напомня на цитатника на Мао Цзедун, без да е упрек или обида към Си Цзинпин. А по-скоро си казах, ето това е още един израз, който подчертава приемственост в политики. В Китай винаги е имало голяма почит към историята и към приемствеността. Тоест, смята се, че много по-полезно е да надградим, т.е. да запазим това, което може да бъде полезното зърно и да надградим, отколкото да разрушим всичко и да започнем от нула. Това е част, може би, от техния традиционен прагматизъм и така едно по-практическо мислене, но също така има и дълбоки духовни корени в уважение към миналото. Тоест, независимо от това кой доколко с какво е допринесъл, те оценяват на първо място положителното и се опитват по някакъв начин да реформират това, което не е добро за, за развитието като цяло. Така че те не поставят категорични оценки на минус или плюс, а относителни. Т.е. в каква степен нещо може да бъде на 70% добро и на 30% лошо. Защо трябва? Така че защо трябва да зачеркнем всичко и тези 70%, заради това, че има, да кажем, относително казано еди колко си процента, което е в минус. Така че въобще в китайската така традиционна гледна точка уважението към предците, към историята е много силно застъпена ценност. И да се обърне човек срещу собствените си предци и историята, това за тях би било някакъв вид духовно престъпление. Така че и в съвременния етап се унаследява това надграждане, т.е. запазване на някакви основи, които могат да бъдат могат да бъдат по някакъв начин реформирани, да се подобрят тези аспекти, които не са достатъчно удовлетворителни, но въпреки това да се стъпи на една здрава основа. В редица издания, които са изследвали китайската разновидност на социализъм, особено по време на съветския период. Всъщност парадоксът е, че Съветския съюз с една
подчертана надменност изследваше маоизма, без да допуска, че ще се разпаднат те, а Китай ще ги надживее. Но това, което ми е правило впечатление, е тезата, че маоизма, според съветските тогавашни учени, не е автентичен марксизъм, а е сплав, която включва в себе си еклектично откъснати фрагменти от марксизма, от ленинизма, от конфуцианството, от даосизма, от будизма и така нататък. И сега, днес вече, когато говорим за социализма с китайска специфика, пазарен при това социализъм, можем ли да открием било в идеология, било в обществени отношения, усъвременена следа от конфуцианството, например? Определено. Как? Определено. В редица така нови идеи, разработки, послания, включително и на председателя на Китайската комунистическа партия Си Цзинпин, има дори директни цитати, както от Конфуций, така и от други древни мислители, върху които стъпват, нали, съвременните теории и ги вплитат много удачно в цялостната рамка на, нали, съвременната китайска идеология. И това също е израз на тази приемственост и идеята, че ние продължаваме да черпим така знания и мъдрост и идеи именно от най-древните учения. Специално конфуцианството, с изключение на редки така периоди, е било винаги в основата на обществения живот в Китай. И то по един така уникален за Китай начин винаги е съжителствало и с другите идейни течения, без да има сериозна конфронтация между тях. Напротив, винаги са, нали, даоизма и будизма, да, са били приемани като част от китайската културна среда. Обогатяващи пъстротата на китайската философска и културна традиция. Да. Например, един от термините, който Си Цзинпин използва дори в поставянето на целите на развитие, така нареченото Сяо Кан Ши Хуй. Сяо Кан Ши Хуй, да, то е добре разработено в в китайската мечта. Да, да. Сяо Кан Ши Хуй. Да, обществото е... Сяо Кан. Да, това е на, как се казва, благоденствието на... Да. Минимума достатъчност, да, ли, да, как да, да кажем? Това наистина е трудно преводим термин. Понякога го превеждат като общество на първоначалното благоденствие, да, или средното, да, благоденствие. Точно средното. Който също е заложен в съчиненията на Конфуций. Така, да, че също така следващия така стадий, нали, на развитието на обществото е датхон, т.е. всеобщо единение. Да. Което това всеобщо единение, тази идея, нали, ако се погледне в нейния оригинален вид от, да, древните... Да, от голям тун от Тунсие, Тунджи, да, нали? Да, да, да. Дотолкова е близка до идеята на комунистическото общество, да, в най-древната представа, че просто е шокиращо, нали, доколко идеята за едно такова всеобщо единение, където няма разлика между хората, където всички живеят, нали, в едно благоденствие и няма никакви социални противоречия и така нататък. Но така мисълта ми беше, че в съвременните концепции дори се взимат директно големи готови термини от древните съчинения, да, и се интерпретират в нашата съвременност според условията. Предстои среща, мисля, тази година 16 плюс 1 формата
Централна и Източна Европа плюс Китай в София, мисля, че трябва да бъде. Mm-hmm. Как да гледаме на това, както и на един пояс, един път, другата голяма инициатива? Ами, според мен това е едно много положителен знак за България, голямо събитие, което се надяваме, че ще допринесе още повече за така по-широкото представяне, по-доброто разбиране за Китай, за ролята на Китай, за възможностите да се сътрудничи с Китай. Инициативата Един пояс, един път е най-голямата нова глобална инициатива. В света въобще. Да, да, да. Най-голямата. Обезпечена с огромни пари. Да, обезпечена много стабилно. 124 милиарда. Да, обезпечена много стабилно и работеща също така стабилно. Тоест, не само едно добро пожелание и една глобална идея, но тя поетапно се реализира и вече има редица проекти в цял свят с няколко направления на този, нали, пояс и път. Така че мисля, че си струва България да погледне сериозно на тези възможности и да се възползва от новите проекти, които са на дневен ред и така да участва с по-активна позиция. Много ви благодаря за това участие в Свободна зона днес в ефира на телевизия Европа. Доцент доктор Антония Цанкова, един от големите специалисти и преподаватели по китаистика, беше с нас. Мисля, че беше полезно да навлезем в този свят, който се доближи с още един час до своята традиционна нова година, до нейното начало, годината на кучето. След няколко минути останете с новините на телевизия Европа. От мен до следващото предаване.